Тропай с крака, така се махат. Аре, давай, стигнем. Тук някой вече е тъпкал. Имам пътека, тя се отразила. Давай. Аре, бе, стабилизаторче, трябва да стигнем до това красиво дърво. В смисъл, аз съм човека на кръстчите, знаете. Матео убилно, бате. Матео стабилизаторче. Като майка. Матео, майка ми не е стабилизаторче. Оф, май ще мютна видеото, като гледам. Да, връщайте. Не, лодка. Има будил. Къде, бе? Батка, не знам как ще се. Вината дева. О, айде! И до тук стигнахме! Матео падна, Матео! Прекарал Google Maps вчера, бе. Това е за спирка на 31. Те на север. Видите на север. След това поемете. Как сте поели такъв път вчера, бе? Да видите на север. Моля! Мале, Антоне. Матео. Чакай, Антоне. Чакам. Чай, ще чакам навън, защото... Братлецето! Виж колко е тясно разстоянието тук. Братлецето! No shit, излязохме, верно. Аз ви казах, Как не... Ух, цел такова. Братлецето! Как сте се съгласили да минете по този път с Google Maps? брат, много е добър. Какво е много добър, бе? Едва. Аз го запомних, брат. Браво, защото иначе имаше да се чудим. Добре. Когато ви мириш на мотор. И сега, ако бяхме минали отгоре, защото по принцип първо ни пропадна. Виж откъде слязохме, човек. За 1 час. И знаете ли какво? Антоне, Ево. С нас от първи... Не, бе, другото. Абе, чакай. Искат кислородна време. Ама това са от малките костюки. Не идва при мен и да ме пикае. Мале, Антоне, представяш ли сега пропадне? Ела тука. Като стъпах на това и то почна да вибрира. Я стоим редно. Стъпи на това. Почна да вибрира. Стъпи. Не, че трябва да се всички се. Виж, аз точно какво Които са от Втората световна, защото там е много възможност да има мини. Брат, тук не сме в Германия, бе, брат. Тук нали знаеш, че никой не е от нашата държава, войници. Никой не е от територията на България. Нито един войник не е. Брат, казвам, че не трябва. Брат, аз се ходим, бе. По време на време за слава. Се убиваме, тук има дупка там. Пацалки, както не... Како минаваш от друг път? Иско батка, каза това не е бутилка, ма. Да, аз искам.